футболиста, тази дупкация на Милан. Може да се говори за някакъв бунт срещу Едуард Терансиан от страна на футболиста? Виж сега, ти мен не ме познаваш, но това нещо не е сериозно, което говориш. За на колко години си и какви неща ми говориш тук пред камерите. Това наистина е доста несериозно, което го кажеш в момента. Бунт няма. Всички футболисти, просто това е мач Светски, може би психически не бяхме подготвени за този бой. Това е истината, никакъв бунт няма. Съжаляваме, че така ни напуснаха двама треньори, които страшно много уважавахме. И все още уважаваме, но това го има в футбол, продължаваме.